Хоп! Хоп, маменце! Давай! И давай! Давай, мамо! Леле, как си разрошила перчема! Тея! И Тея! Малка Тея! Кукленце сладко! Харесва ли? Сигурно, не знам. Ма радва ли се? Да, усмихната е. Усмихната и сериозна понякога. Течи! Живот, мамо! Живот! Живот истински! Кукленце сладко! Ето бебе Тея тука. В гърнето. В гърнето, бебешкото гърненце. Се люля спокойно. За първи път. Малко е притесненичка на моменти. Давай, мамо! Белче по-леко. Да не се плаши. Къде си ти, бе, мамо? Къде си ти, бе, мамо? Къде си ти, бе, мамо? Няма. Ще вземи апарата да направиш да е тресни.